Сутринта сме заедно, поставяме начало на нова улица. Този месец може да се обобщи, че на 9 км улица е започнахме работа по тяхното възстановяване. Сега сме на улица Мостова, на кръстовището с Войводова. Преди 10 дена започнахме Войводова, сега Мостова. Улицата е само около половин километър, но е със съществено значение за нас, защото крайна сметка довежда доста хора към Киевата зона и автомобили към паркингите долу, така че тя трябва да бъде ремонтирана. Ще бъде ремонтирана заедно с тротуарите, което от дълги години се очаква от хората. С мен са заместник метър инженер Илиева и инженер Анев, представителя на строителния надзор. За повече техническа информация, ако желаете, те ще ви дадат. Казвате 9 км, какви средства са отделени за тези ремонти? Аз многократно съм го казвал, средствата са с три източника от държавния бюджет, по кредита, който преди 2 години се осигури, и общинския бюджет също предвиди над 5 милиона, близо 5 милиона половина средства за тази година за асфалтиране. Това е успоредно, това са само външните фирми, които асфалтират. Успоредно комунални дейности също работи по множество междублокови пространства, алеи, паркинги, така че работата не се изчерпва само с тези 9 км. Това е само на външни изпълнители за този месец. Какво включва точно самият ремонт и до кога ще продължи? Това инженерите ще кажат какво точно включва. Знам, че включва и тротуарите, и пътното платно. И съответно улицата трябва да изглежда като нова, пък те мога да ви кажа в детайли какво включва. И последно, на какъв принцип се избират улиците? Тоест, кои ще се ремонтират сега, кои след това? Улиците бяха избрани тези, които в момента се ремонтират преди 2 години при отпускането на кредита от Общинския съвет след обществено обсъждане. Мога да кажа, че съм използвал улици, за които администрацията преди мен беше също правила проучвания и дори имаха разрешения за строеж. Тоест, това, което съм обещал, че в крайна сметка нещо, което е мислено един път, трябва да се завърши. Хората са чували, че улиците трябва да се направи и не беше редно да се сменят. И измежду тези улици предложихме на Общинския съвет, пак имаше обществено обсъждане. И така се избира. След много главния ремонт на тази улица, с това, като тя е от участък от Дунавски булевард, изход долу, до Александровска. На въпроса, който зададохте, дали ще се спира движението, значи по време на работата по премахване на старите бордюри и слагането на нови тротуарите, се работи от ляво и от дясно, без да се ограничава движението на автомобили. При фрезоването също няма да бъде ограничено, но при самото асфалтиране ще бъдат затварени улиците от кръстовище до кръстовище, за да може едновременно да се положи устойчивия пласт на двете ленти за движение. Тази улица, значи всяка улица има някакви собствени специфични технически особености, които я правят различна от другите. Тази е особеното това, че долната и част е изключително стръмна и е много по-трудно техническото изпълнение, валирането и плавянето на асфалта. Тя се пресича с една улица, на която преди 10 седмици започна строителство, улица Войводова, също сминава първо едната улица, тази я пресича. Може би и заради това не могат да се направят на време много улици в града, защото те са приоритетно, първо са избрани по подход и метода, който е известен на общината, и тя се е стремила да възстанови първо най-нарушените улици. И второ, не може едновременно да се правят улиците в цял един квартал, защото той се затваря с движение. Прави се една улица в този квартал, после в другия, после се връщат в предния, правят която е възможна. Целта нашата като надзор и с съдействието, да кажа и сръчкането от общината, ще бъде да натисне в строителя да успее всичките тези 6 улици, които са почнати последния месец, да бъдат завършени преди падането на първия сняг. Тоест, сложния на Муткурва започнаха точно в края, значи Муткурва е от Александровска до Скобелев. Почнахме от Скобелев, но точно там е участъка, където има същи си бяхти.